Я кажи ти тук, започнахме преди епизода с една игра и една девойка. Я кажи сега за девойката и за играта. За завършване. Значи, той има много хубава връзка с това, което си говорихме, защото през цялото време аз се опитвах да вода разговор към това как да излезем от тази спирала на постоянно усещане, че сме излъгани. Постоянно усещане, че сме излъгани и че ще бъдем излъгани, дори да не излъгат ни. Ще те излъжем безпокойно, и да дадем все пак някакво доверие на някой, защото в противен случай без доверие към някой няма как да искаме нещо да се промени. Но цялото нещо се завърта и около... идете на един линк, Град на лъжите се казва. Игра с карти е. И върши много хубава работа, за да се развиете малко критичното мислене и да осмислите това, че лъжата все пак е част от живота и ние трябва да се научим да живеем в този живот и да се справяме с нея. Може вие да я използвате, може срещу вас да я използват, но в тази среда вие трябва да имате едно на ум, да мислите и да се развивате. И това е доста занимателно. Мисля, 20-40 минути, няколко човека може да го изиграете. И на този линк всъщност може да намерите и повече информация как да се здобиете с тази игра. Това исках да кажа. Благодаря за което.